Здравейте, приятели! Както знаете вие, аз в момента съм в колата. И в момента съм си до нас, до двора ни. Никой няма в колата в момента. Аз съм като Жени Уизли по принцип, ето я. Само, че не лета с метла. Всичко е задължено на майка ми. Общо трябваше да уча чингелчета, такива работи. Ама са се пали пак, както знаеш. Значи толкова ми е скучно, незабавно. Сега ще ви покажа, че сме ходили на една зоологическа с пълна с мечки. Ето го билетчето. Утре ще ходим и съм супер вълнуващо. Аз малко познай какво мисля да направя. Ще кача нагоре и да получим. Жалко ми